Здравейте! Димитър Христов ви се обажда от Явлена, екип инвестиции и ново строителство. Виждам, че имате инвестиционно намерение за един проект в Дружба. Така. Кога очаквате да го стартирате? Може би до няколко месеца евентуално за разрешително строеж. Компанията ви в София ли е ситуирана? Да. Кога е удобно да се видим да поговорим? Работим с доста ваши колеги, още в начален етап им помагаме да ценообразуват правилно имотите, както и да им помогнем в изграждането на една правилна стратегия за реализация. Но ние имаме договор с такъв брокер, който ни се действа, имаме отношение с него. Чудесно. Така че няма как да стане. Поздравявам ви за което. На какви цени мислите да продавате? Все още ще чакам да видим себестойността на строителството. За да може да такова, но все още не сме горе-долу в района, така като гледам нещо твърди около 1800-2000 ще правим затворен комплекс. С магазини, с затворен комплекс, още голяма сграда. С търговски части и така насетне, с озеленяване, така че също не сме, може би малко по-скъп, ще качим от 1800, но в момента още нямаме цени такива, които да сме, да кажем, нашия горда цената, минимум, от които тръгваме. Имате ли други проекти до момента реализирани? Не. Имате ли някаква идея за схема на разплащане? Не, все още не. Все още не. Брокера ще го натоварили, да поеме цялата тежест на разплащането, договарянето и така насетне. Мога ли да попитам кой е колегата? Нека да достане, просто не иска да коментирам, не е голяма фирма, може да не я знаете, просто не е коректно. Няма, разбира се. Не сме и стартирали, това че веднага ще видим, как се казва, но нека да стартираме и... Искате ли... разбира се. Искате ли все пак да се видим, да се запознаем, да поговорим, да видите какво може да ви предложим и ние? Няма проблем, въпросът е в какво време, че в момента проектите, чакаме самите, имам други ангажименти. Изпратете ми на този телефон да ви изпратя мой имейл, да ми изпратите ваши контакти просто или на моя телефон изпратете вашите контакти имейл, да се свържа с вас просто, защото имам и пътуване в командировки другата седмица и да ви звънна просто, за да когато ще е удобно. Мога ли да помоля само пак за вашето име, за да си го запиша и да ви пратя сега? Георги Баждеков. С Ж. Баждеков. Приятно ми, господин Баждеков. Сега ще ви изпратя една моя визитка и ще се радвам да се видим. Да, благодаря. Просто не знам кога ще се случи, че просто имам и командировки в чужбина, в града, в страната, ще да кажа в света. Така че просто нека да малко да напреднем, за да мога да ви отговорим на някакви въпроси. Имайте предвид, че сега е най-правилният момент. Ние работим основно с инвеститори и строители и предполагам сте чували за Явлена. Имаме така една доста сериозна база данни, не само с средни цени на реално сключени сделки, защото вие сам знаете, всички инвеститори, познавам ги до един, които строят в квартала, не продават на цените, на които оферират, и голяма част от техните проекти са продадени преди доста време на доста различни цени. Мога да ви споделя част от тази информация, както и да ви представим мониторинг на целия квартал. В общи линии доста полезна информация, която много малко колеги разполагат. Разбирам. Въпросът е, че ви казвам, че има някаква договорка и подписан договор с... по никакъв начин нашата среща по никакъв начин няма да промени взаимоотношенията ви с колегата и няма и да се опитам да го правя. Добре, господин Баждеков. Колегата, ако реши, може да потърси... Твърде вероятно да се познаваме, може да попитате за Димитър Христов от Явлена. Ще го питам, да. Добре. Всичко добро. До скоро.